утре да ти лимитират картата, да ти лимитират банковата сметка, да не можеш да харчиш над 500 лева наведнъж. Значи, това нещо беше написано в нашия Дискорд. Пичуе, сега един приятел ми писа, че в неговата банка му били сложили някакви лимити до 500 лева на ден и 1000 на седмица тотал, да може да ползва. Не да тегли, а да ползва. Тоест, ако иска да си купи нов телефон онлайн, само до 500 лева. Nokia с фенерче. Отшел той в офис да пита. И там му казали, че това е невъзможно. И не знае да има такива неща. Впоследствие се оказал, че наистина му били сложили такъв лимит, без да го уведомят. Поискал да му го махнат или да го вдигнат до определена сума. Те казали, че не могат и трябва да пише молба до централата. Той написал и преди малко му върнали отговор, че отказват да ги вдигнат поради съображения за сигурност. За първи път виждам на наша територия такова нещо. Ви представяте ли си? Утре да ти лимитират картата, да ти лимитират банковата сметка, да не можеш да харчиш над 500 лева наведнъж, без значение дали е теглен от банкомат или дали е плащане с карта онлайн. Най-скъпото нещо, което може да купиш, струва 500 лева. Ей, това бюро, примерно, струва 1800 лева, не мога да купя. Монитора ми струва 1500 лева, не мога да го купя. Двата монитора са по 400 лева, трябваше всеки поединно да ги купувам. Не мога да се какво друго колко у мен. Това долу, нали, пътеката е 700 лева. Не можеш да я купиш. Представете ли за какъв абсурд стана въпрос? Тая история истина ли или не, нали, нямам доказателства, не съм проверял и така нататък, но човека каза така. Най-вероятно, не го лъжи неговия приятел, най-вероятно и той не лъжи. Каза, това се случи. Представете ли за какво стана въпрос? Какво може да направиш такава ситуация? Да се отвориш освен банкова сметка при друга банка. Това е. И след това се преведеш парите и се надяваш, няма ти направят също. И въпрос, ако ти направят също и в другата банка, и в другата банка, и така, че примерно ти си на висок доход. 10 бона на месец. Е, така ти казват по 1000 лева на седмица, това означава, че ти максимум може да изхарчиш 4000. Кой означава, че 6000 се акумулират в банката, които ти не можеш да ползваш всеки месец. Е, какво правим след това? Какво правим? След това хората казват, той биткоина, аз ако той е лош, той цената му пада, много е волатилен. Той въобще е някакъв фундамент има ли? Той биткоин, чух, че пада до 20 000, аз тогава ще купя. Е, брат, ти осъзнаеш за какво говорим? Осъзнаеш ли, че деноминаторът ти, това в което мериш нещата, е доста счупен? Посети YouTube каналът ми Пламен Андонов. Пишеш го в търсачката и веднага ще излезе.